Един въпрос, който подозирам, че вълнува много хора. Това са нашите доходи, нашите заплати, качеството на работната ръка, младите хора, образованието, въобще неща, свързани и с икономическите показатели на страната. А за да поговорим за тях, в студиото вече е председателя на Българската стопанска камера Божидар Данев. Изпълнителен председател е на малка корекция. Да, защото не е ли председател, като и сте изпълнителен председател, той е председател. Точно така е, но независимо има и друг председател. Добре, вие сте изпълнителният председател. Здравейте и добре дошли, господин Данев. Добро утро в нашото студио. Сега индекса за доверието казва, че България е единствената държава след финансовата криза от 2008, която има супер показатели, страхотен ръст, нямаме никакви проблеми да се притесняваме за икономическото развитие на страната. Споделяте ли този оптимизъм наистина? Толкова ли са добри параметрите и показателите на страната ни? Ако говорим за някои параметри, макроикономически параметри, така е. Ето сега, България огромен излишък има държавен излишък. Много пари има в хазната. Трудно мога това да го приема, но ще говорим и за това нещо. Първо да не забравяме, че България получава един сериозен финансов допинг от Европейския съюз всяка година. И този финансов допинг 2020 година ще бъде ограничен. Тоест ние растеме в условия на финансов допинг. Това е първото. Второто нещо, последните три години, съвсем съм забрал да изключи телефона си. Да, добре, направете го в хода на разговора. Хубаво, че ви търсят още от рано сутрин в неделя. А то при мен е, какво да ви кажа? Постоянно ли звъни телефона? Да, то е като зъболекарски кабинет. Да, извинявайте много. Да, разбира се, няма проблем. Много съжалявам. Винаги го гаса, но този път пропуснах. Да. Простено ви е в неделя. Какво казвате? Добър финансов допинг заради начина на финансиране. Три фантастични години външни условия за България, ръст на европейската икономика, над 50% срив на цените на петрола, който България е един много сериозен вносител, знаете, на горива и на енергийни ресурси. Паралелно към това, като добавим събитията, които станаха в Турция, в Тунис, в Египет, на помпа и българския туризъм. Това са неща, които във всички случаи са от изключително положително въздействие на българската икономика. Ако внимателно наблюдавате структурата на брутния вътрешен продукт, който наистина расте с 3,4, сега се очаква 3,9, това, което говорите, което се говори изобщо и от министър Горанов. Да, този ръст е добър ръст, но то е за сметка на рязко подобряване на търговския баланс на страната ни. Не забравяйте и влиянието на оръжейната промишленост върху този, което е временно явление също във връзка с войната в Близкия изток. За това ли сме в пик на оръжейната в момента индустрия? Естествено. Затова ние сме над милиард и нещо тази година, се очаква и 300 милиона износ, което е много се евро говорим, не говорим за лева. Така че това са изключителни фактори, които бих казал, би трябвало да бъдат използвани дори под този потенциал би трябвало да бъде използван за много по-висок ръст, за много по-висок ръст на доходите, за които вие говорите. Така че да говорим, че това е някакво изключително постижение на българската икономика, изключително да, добро постижение на българската икономика, но изключително съвпадение на всички положителни явления, които идват от икономическата обстановка в Европа. Да. Добре, как да обобщим добри показатели за политическа употреба? Който иска да се хвали, да се хвали с тях. Разбира се, няма нищо лошо да има ръст на икономиката, във всички случаи положително, но някои негативни неща, да кажа, може би, господин Любенов, за да не бъдем безкрайни оптимисти. Има срив на инвестициите в България, което казвам, в структурата на българския на брутния вътрешен продукт или на брутната добавена стойност, вие ще видите, че няма присъствие, това присъствие на инвестициите или то се покрива за сметка на подобрения търговски баланс. Да, и българската индустрия изнася повече. За първи път на едно положително явление, което е, разбира се, кумулативно явление следствие падането на цените на горивата,
но до някъде и самото машиностроене има един сериозен ръст и електротехника е повече от 11%. И за първи път в България, забелязваме в износната листа на България, тези продукти, говорят тези отрасли, вземат челно место вече, за разлика от предишните 20 години, което износа на продукти от, бих казал, от петролната ни промишленост, бяха на първо место. Така че, ето, виждате ли, важното обаче, което е негативното, няма инвестиции. Тоест нямаме качествени работни места. Нямаме нови продукти, които да говорим. Това е много опасно и е вече дългосрочно явление в рамките на 3 години, 4 години. Заедно с другите положителни неща. Икономическия ръст и заплатите може би растат, но наред с това расте и делът на сивата икономика. През седмицата имахте поводи да говорите за това. Господин Златев, Валентин Златев, също беше пределно ясен. Всеки втори литър гориво от чужбина е недеклариран. Т.е. той е в сивата сфера. Трудно мога да дам оценки в областта на горивата, но горивата е един от огромните приходни източници на българския бюджет, особено не забравяйте, че там се качиха акцизите в последните няколко години с 12%. Тоест резко трябваше да се увеличи приходната част на бюджета от ръста на обемите, защото цените намаляха, цените на горивата намаляха, а знаете, че акцизите се облагат върху литър, а не върху стойност, което означава, че и ДДС-то намалява. Така, за да ви кажа, не говорим за ръст на сивата икономика, това, което ние сме изчислили, защото нашата методология е числова, тя не е експертна, не е субективна, каквито има други методологии. Ние хващаме само измененията в приходната част на бюджета. И виждаме, че приходната част на бюджета се лишава в последните години от приемането ни в Европейския съюз повече от 22 милиарда. Не могат несъбрани приходи. И това, разбира се, отново казваме, силно подценено. За какъв период? За 10 години? Да, 20. То годишно над 2 милиарда и 200 милиона не се събират приходи в бюджета от данъци. И то основно, това, което е най-така обезпокояващото, намалява в структурата на приходите в държавния бюджет частта на данък добавена стойност, който знаете, че е водещото перо, на данък печалба, крие се данък печалба, изнася се национален доход масово, и приходите от акцизите, за които говоря, които имат определена корелация и с данък добавена стойност. Защото като не платите акциз, вие не плащате данък добавена стойност, защото той се начислява върху акциза. Да. Така че трудно бихме могли да говорим първо за ефикасност на данъчната ни система. Ще кажа няколко, може би, думи, защо смятаме, че не е оценено, че значително повече са тези несъбрани приходи. Ами, господин Любенов, независимо от това, че говорим, че безспорно страната ни е с най-ниски доходи, но тя е с най-нисък брутен вътрешен продукт на глава от населението. И докато последните 5 години, например, на Румъния, 30% нарасна брутния вътрешен продукт от глава от населението, в България не е така. Тоест ние изоставаме. Човек трябва да, когато прави подобни, бих казал, заключения, той трябва да сравнява другите страни, къде отиват, които са около нас и които са с общо взето с структура и размери на нашата икономика. Относителни, разбира се, като отчитаме и голямото население в другите страни или по-малкото население. Последните 10 години, защо казвам, че са неодоценени събирането на тези приходи, имаме 46% ръста на брутния вътрешен продукт. Чудесен. Не ли говоря за 10. 121% е ръста на средната работна заплата. Да добиете впечатление. Да. Щом ръста на средната работна заплата расте 121%, т.е. би трябвало с толкова процента да нараснат и осигурителните вноски. Така ние това не може да го отчетем, каквото е. Или да кажем, в това време се увеличи минимални осигурителен доход. Желанието на работодателите и работодателските организации, естествено, че е такава, каквото казвате. Минимални осигурителен доход също се увеличи.
тавана на облагаемата печалба също се увеличи. Всичко това би трябвало да увеличи. И ако погледнете структурата на тези приходи, които са в бюджета, намаляват ДДС и печалба, където не са променени ставките, а се увеличават съществено приходите. Да. Добре, реални ли са, господин Данев, смятате ли, че наистина тези показатели, особено за увеличаване на доходите и заплатите, ето и премиера казва 11% ръст на заплатите. Се в някакъв сектор сигурно са 11%, ама не за всички, не за хората. Особено пък, за да не говорим за бюджетни и държавни служители, където не могат и да си мечтаят 11% да им се вдигна заплатите. Имате определени заблуди има в структурата на тези доходи, къде са структурата на тези доходи? Не забравяйте, че 97% от българската икономика е малък и среден бизнес. Огромната част от българската икономика, може би 92% са с трима души наети. Така, хора, бизнеси, които едва плуват в икономиката. Така че те имат изключително ниски заплати. Всичките се осигуряват на минимално осигурителен доход, а не на реално плащанията, което води до сивия сектор, за който говорим. Да, това, което каза министър-председател, е верно, но растат заплатите много сериозно в някои сектори на икономиката. Извинявайте, но в момента трудно може да намерите човек, който да постъпи на работа в IT сектора с добри умения под 3000 лева. Това е абсурд. Или 4000 лева. Не сте прави и за държавния сектор. Колко взимат хората, които се занимават с структурните фондове? Какви са размерите на тези като заплащане? Като стигнахме до държавния сектор, че най-лесно е да питаме, ако искате нашата публика, колко ви се увеличи заплатата за последната една година. Да питаме хората във Фейсбук, те да кажат, имате увеличение или няма. Естествено, на голямата част от хората не е увеличена, защото икономиката не работи с тези обороти, които би трябвало да работи. А като говорите все пак за администрация и за държавния сектор, сега има много сериозна офанзива за реформа в държавната администрация, обявена от кабинета, от правителството. Пак ли? Хората пак си казват, аз за държавната администрация знам още от министър Николай Василев. Още той говореше за реформа на държавната администрация. Не знам, колко години минаха от тогава? Господин, но ние се задъхваме от администрация, огромна администрация. Ще ви дам две числа, може би, които българските граждани знаят. 89-та година в Министерство на здравеопазването са работили 189 човека. Сега само в здравната каса работят 2500 човека, плюс 1500 човека в районните. Администрация. Какво са това? Счетоводители, личен състав и каквото и да е? Така нататък. Контрол на лекарствени средства, да е станало по-добро здравеопазването? Не е станало. Така че ето ви един пример. Да, господин Томислав Дончев е много прав. Трябва да се отиде към драстично намаление. Забележете нещо друго. Дори настройката на младите хора е. Какво искат да работят? Те искат да бъдат на държавна служба. Голямата част от младите хора не желаят да поемат риска на частния бизнес, защото там нещата са много сериозни и не се знае какво ще стане. В крайна краища всеки би могъл срещу една минимална работна заплата да си направи дружество. Нека да има куража, нека да имат, за да поеме този риск. Нещата са много сложни и особено, разбира се, във връзка с изпитания, може би, модел на Балканския полуостров за особените така underground подземна икономика, която разпределението на определени поръчки или на определени задачи става не по начин и по чистия и прозрачен начин. Започвате ли нова битка, господин Данев, имам предвид работодателите, да, за отпадане на клас прослужено време с синдикатите? Те бранят този клас, вие все сте против. Господин Любанов, трябва да ви кажа, че последните ни така, тъй като до сега, тук не говорим за същественото влияние на това тази добавка, тук говорим за принципи. И трябва да сме ясно, добре, няма ли социална справедливост в това човек, който има трудов стаж и е работил 20, 30, 40 години? Дайте това нещо да го направи работодателя и той да му даде този бонус, когато е доволен, а не да става административно. Първо, това нещо е противоконституционно. В Конституцията е ясно казано, че заплащането трябва да бъде в зависимост от извършената работа. Никъде няма споменато от възрастта. А да не говорим нещо друго.
Защо тогава държавата премахна този допълнително стимулиране на държавните служители? Тя го премахна, т.е. има вече дискриминация. Т.е. имате дискриминация по възраст, имате дискриминация това къде работи заетото лице. Т.е. имаме една ретроградна, да ви кажа, една аномалия, която е няма в нито една европейска страна. И ние непрекъснато говориме, съжалявам много, че ще бъдем Европа, че еди какво си. Ами ние сме се превърнали в един балкански анклав, което няма нищо общо с Европа, мога да ви кажа. Няма нищо общо с минималните осигурителни доходи, няма нищо общо с заплащане на отпадъците, събирането и обработването на отпадъци. Няма нищо. Да не ви ги изреждам колко са десетки неща, които ни отличават Европа. Нека непрекъснато говорим Европа, а в нас няма европейски правила и европейски принципи. Добре, как така хем намалява безработицата и показателите са за трайно намаляване? На какво се дължи това? Този призив на Валери Симеонов, вице-премьера, дещо мърда, как помните ли какво каза той лятото? Да се назначава това, кое мърда в България, защото няма, нали се оплаквате, че няма качествена работна ръка, няма кой да работи? Господин Любанов, в момента са обявени 24 000 работни места, 240 000 са хората, които не работят и не желаят да работят. Те не желаят да работят. Какви са причините? Разбира се. Те не желаят да работят. Първо, в България изнася всяка година на 200 000 български граждани в трудоспособна дружество. Емиграцията. Естествено. Естествено, че да безработицата... Първо, студент безработица, по медицина, познавате ли, който е завършил медицина и остава да работи в България? Не, вие не ми го казвайте това на мен. Това го казвайте изобщо. Ние, емиграцията намалява безработица. В момента икономиката се задъхва за квалифицирана и неквалифицирана работна ръка. Ние затова настояваме постоянно да се отворят границите за внос на работна ръка отвънка и имаме желание на определени контингенти да дойдат в България. Кой, например? От какви националности? От всички националности има. Погледнете и от нуждите, от икономиката. Погледнете един град Шумен. 3% безработица. Няма кой да работи. Шумен. Не говоря за Пловдив. Не говоря за София. Не говоря за Варна. Давам ви реални примери от икономиката. Задъхва се машиностроене, електротехника. Нещо повече, което е най-ужасното, че редици инвеститори се отказват да инвестират, защото знаят, че няма откъде да намерят работна ръка. Знаете ли, че в Пловдив, в индустриалната зона, от 300 км се водят работници? Няма работна ръка. Защо тези хора не желаят да работят? В страната пристигат гигантски финансови потоци, които практически блокират и тъй наречения, бих казал, социален протест, който би могъл да го има. Няма социален протест. Извинявайте, над 3 милиарда и половина идват от емигрантите и отиват към младите хора. Той получава от баща си 300 евро, примерно, или 500 евро месечно. И оттам нататък той е по кафенетата. Така, или 1 600 000 000 пристигат ренти за българската земя, която е частна земя повечето. Необлагаеми, които влизат в българската икономика и по един друг начин се разпределят. Не случайно вие чувате ало измамниците, обадили се някаква баба и тя наменила 30 000 лева вкъщи. Как става това нещо? Откъде идват тези пари? Но отново подчертавам, този финансов допинг приключва. Да. И ще видим и ние това да мислим. Какво искате да кажете? Бабата има от внуците ли тия пари от тези, които са емиграция в чужбина? Бабата е работила 40 години. Едва ли ги е спестила, да ви кажа? Това са, може би, парите, които идват или от емигрантите, или от рентите вече, които идват. Естествено, българската нация е спестител, което е голямо качество и ние се опитваме да разбиеме това качество на българина, за разлика, например, от едни руснаци, от едни поляци, които не спестяват, защото те са минали през войните, когато парите за тях нямало никакво значение. Българина е спестител, което е супер, да. Грамаден плюс за българската икономика. Добре, в заключение, каква картина на
пазара на труда и на качеството на работната ръка чертаете? Толкова ли песимистична? Естествено, че млад човек ще отиде да работи за двойно повече в евро. Не за 1000 лева, а за 3000 евро. Вижте, господин Любанов, голяма част от тези млади хора, ако имат доброто образование, се връщат в България. В момента имаме връщане на хората, които работят в IT сектора. Защото в България живота е пък по-лежерен. Тук е купон. Да си кажем истината. По-лежерен и не е така как напрегнат, както в една... кажем, учителската, само да. Заключение. Примерно, учителската заплата, колко трябва да бъде? Примерно, според вас. Учителската заплата във всички случаи беше изключително точно попадение на правителството за повишаване на заплатите. Там нещата са драматични. Средната възраст на българските учители е над 50 години вече. Да. А да не говорим, господин, че ние имаме революция в образователната система. Ние имаме революция в икономиките. Дори това, което в момента мислиме, след 5 години ще бъде коренно различно. Общо взето платформите. Никой, разбира се, администрацията не желая да ползва тези нови неща. Както виждате, нашите депутати почкат да мислят как да махнат споделеното пътуване, как да махнат, как не разрешиха Uber, да. Как мислят как да ги облагат. Ма просто в тези нова, този нов свят. В Съединените щати 47% от заетите вече няма трудови договори. Но там отива света. И вместо нашите да се адаптират към подобни виждания, и цяла Европа изостава. Не само ние. Така че ако ние искаме да вървим напред, да говорим и за дигитализация на уменията, трябва да коренно променим българската политика. Защото това е въпрос на политика. Добре, хубаво заключение беше това. Много незададени въпроси и тема с огромно продължение. Много искам с синдикати да ви видя да продължите. Те са ви най-големия враг, нали? Идеологически враг. Ще ви кажа и нещо, което може би никой не го споделя, но сега ще ви го кажа на вас. При нас работят 2 милиона и 500 хиляди заети. При тях има 170 хиляди члена. Нещо да кажете? Представителност? Какви? Синдикални ли? Да. Значи обичате синдикатите. Ама не, виждате ли колко са техните членове, колко са нашите заети. Така че, т.е. ако говорим за представителност, би трябвало да разсъждаваме по друг начин. Сега ги разбрах. Добре, значи не ги обичате, разбрах. Не ги обичате, защото вижте, те настояват непрекъснато тези ретроградни неща. Сега последното нещо, което си измислили, ако напъснеш доброволно да получиш не знам си колко заплати. Ма такива смешни економически хрумвания. Нали се борят, ето сега, борят се за полицейските заплати хората. Какво лошо има това? За какво лошо има да има социални... Не, просто това е типичният популизъм. Те лапват една вълна и почва да тръбят. Извинявайте, иска се работа. Божидар Данев, Българската стопанска камера, представител в нашата